Какво означава да бъдеш стоик? Да гледаш в очите смъртта, страданието и самотата. И въпреки всичко да останеш верен на идеала си. Стоицизмът не е просто древна философия от Гърция и Рим. Той е живял и дишал във всяка страница от българската история. Днес ще открием кои са истинските български стоици и как техният пример може да вдъхнови живота ти днес. Какво е стоицизъм? Стоицизмът е философия, родена в Древна Гърция, развита в Рим от мислители като Сенека и Марк Аврелий. Основните принципи са ясни. Не можем да контролираме външния свят, но можем да контролираме себе си. Добродетелта е върховното благо. Смъртта и страданието са част от живота. Не врагове, а учители. Истинският стоик е този, който запазва вътрешния си мир, дори когато светът около него се руши. Стоицизмът в средновековна България. Хан Аспарух. С малка орда, но с огромна воля, той преминава Дунава и основава България. Няма гаранции за оцеляване, но има твърдостта на стоик. Княз Борис I жертва сина си заради християнството и е готов да понесе бунтове, за да изгради духовно единство. Това е стоическа саможертва, избор на дълг пред личното. Цар Самуил. След трагедията при Ключ, когато 14 000 войници са ослепени, Самуил умира от мъка. Но народът му помни силата му да издържи дълги години срещу една империя. Възраждане и революции. Паисий Хилендарски. В самота и бедност, без ресурси, Паисий пише история славянобългарска, за да пробуди духа на народа. Стоикът знае, дори сам пак можеш да промениш бъдещето. Васил Левски, най-чистият стоик на България. Живял аскетично, посветен изцяло на идеала. Знаел е, че смъртта е вероятна и я е приел спокойно. В думите му «дела трябват, а не думи» има стоическа сила. Действие, а не жалби. Христо Ботев. Макар по-емоционален, той избира смъртта съзнателно. За него страданието и жертвата са висш дълг. Това е стоическо презрение към страха. Георги Бенковски. Въпреки обречеността на въстанието, остава твърд до края. Да умре горд, а не пречупен. Съвременни български стоици. Христо Проданов. Първият българин покорил Еверест сам и без кислород. Стоически приел съдбата си, не се връща, знае риска, но остава верен на върха. Боян Петров. Алпинист и биолог. Въпреки тежките заболявания, изкачва 8000-ници. Животът му е олицетворение на стоическата устойчивост. Георги Марков и дисидентите. Те устояват на натиск, репресии и изгнание, но не изневеряват на убежденията си. Това е стоицизъм в политическа форма. Българската история е написана от стоици, хора, които не се огънаха пред болка, страх и смърт. Но въпросът е, ще продължи ли този дух и днес? Стоицизмът не е философия за миналото, а за настоящето. И ти можеш да бъдеш стоик в малките избори всеки ден. Ако искаш да откриеш как, абонирай се за канала и заедно ще изградим вътрешна сила, която никой не може да отнеме. Ако искате да направя поредица за всеки един от българските стоици, напишете коментар «Искам» и ще разгледаме всеки един по-отделно.